Там на поверено място. Трябва да минеш там. Дай сега, малекичко, че. Опа. Аз ме страх да гледам. Толкова смъненко. Вижле. Ела съм как. Да се снима. Дядо Цецо, а? Така. Виж как седи като за снимка. Той знае. Не си дясната ръка малко нагоре, главата му да се удариш в крилата. Няма да го съди. Не, как ще го удари? Той голям човек. Просто на тебе. Вече не може да дишам. С такова с нещото много мъненко, той точно беше по-голям сякаш. Сега е по-голям. Аз съм отвикнал, че. Той не смее да мръдне. Как да му ръднеш? На къде? Иначе рибар с нас за риба идва. Виж как. И до другия ден ще трябва да се ражда. Я много му харесало. На язовира, не? На морето какъв язовир? Морето? Да, по навик казвам язовира. По навик.